Ново разписание за коалиционните отношения. ГЕРБ СДС дадоха срок за разбирателство с Продължаваме промяната Демократична България. На 8-ми, ако сме се разбрали, вървиме напред. Ако не сме се разбрали, гласуваме оставката на Денков и кабинета и идеме на избори. Какво им отговориха от ППДБ? Предаваме на живо. Премиерът Николай Денков и военният министър Тодор Тагарев отрекоха, че ще изпращаме войски в Украйна. Докато съм министър-председател, никога няма да обсъждаме и няма да има решение за изпращане на български войници в Украйна. 500 служители на Фронтекс ще ни подкрепят при охраната на границите. Заплахи за убийство по имейл са получили кметовете на Сливен и Котел, общински съветници и публични личности. Съд в американския щат Илинойс забрани на Доналд Тръмп да участва в първичните избори на републиканската партия в този щат. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мустакова. Добър ден! До 8 март управляващото мнозинство трябва да реши ще продължи ли да работи правителството или отиваме на предсрочни парламентарни избори. Това обяви в кулоарите на парламента лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. В същото време премиерът Николай Денков развенча мита за това, че България ще изпраща военнослужещи в Украйна. Водещите политически теми сега от репортерите на Нова. Първо към Мариана Торманова и новите условия за споразумение. Мариана, добър ден! Добър ден! Планът на ГЕРБ е следният. Имат 4 дни да напишат коалиционно споразумение, тъй като в кулоарите на парламента лидерът им Бойко Борисов заяви, че на 5 март то ще бъде представено пред партията. На 6, когато се очаква премиерът Николай Денков да подаде оставка, документът ще бъде даден за обсъждане и на Продължаваме промяната Демократична България. Така, реално на 6 преговорите за правителство започват от начало, ще бъдат излъчвани работни групи, които да водят преговорите и да правят съответните редакции и на 8 март се очаква решение. Правителство или нови избори. От Продължаваме промяната Демократична България обаче са скептични към този график и по-скоро се усъмниха, че това е опит на ГЕРБ да тласнат страната към избори. На отказа на Продължаваме промяната Демократична България да влязат в коалиция преди назначенията в регулаторите, Борисов отговори с, цитирам, хладнокръвие. Мен съвсем не ме интересува как се казва някоя партия. Ние сме партия за европейското развитие на България. Европа работи с коалиционни споразумения. Не с глобки, не с нитки, не с сварки, а с коалиционни споразумения. Затова ние ще проявиме хладнокръвие и ще извървиме целия път. Графикът на ГЕРБ е готов. На 8-ми, вече до тогава Денков и Габриел ще са привършили оценките на министрите. И ако искат да разговаряме за коалиционно управление, за целия мандат, по всички теми, ще има време през тези няколко дена да си сложат бележки. На 8-ми, ако сме се разбрали, вървиме напред. Ако не сме се разбрали, гласуваме оставката на Денков и кабинета и отиваме на избори. От Продължаваме промяната Демократична България отговориха. В понеделник господин Борисов имаше лична покана от мен да седнем да говорим по всички въпроси. Вместо това, единственото, което аз днес разбрах от брифинга им, е, че те ще ни дадат техния документ в деня на оставката. А до тогава разбирам, че единственото, което ще се случва, ще продължат тези моноспектакли. За мен има явна така стратегия да се бавят нещата, но ако стане грешка, защото накрая няма достатъчно време, отговорността ще е изцяло тях. От ДПС заявиха, че изчакват двете формации да се разберат и тогава ще решат какво ще подкрепят и какво не. Ще разбереме тогава дали са разбрали ППДБ къде са или са дечица в детска градина. Ако са разумни хора, политици сериозни, няма да хвърлят държавата в криза, ще си направят явна коалиция. Правителство да има за ДПС е важно. А за всичко друго, вече регулатори, с той ще се какво ще бъде, това са бъдещи преговори. За новините на Нова, Мариана Торманова.
България никога не е обсъждала и не възнамерява да изпраща български военнослужещи за участие във военни действия в Украйна. Това потвърдиха от парламентарната трибуна както премиера Николай Денков, така и военният министър Тодор Тагарев. Михаела Карабельова продължава темата сега. Добър ден, слушаме те. Добър ден. Изслушването на премиера и военният министър беше поискано още вчера от БСП и ДПС. Причината за това е посещението на Николай Денков в Украйна, както и визитата на Тодор Тагарев в Париж. Депутатите настояха да разберат подписвано ли е двустранно споразумение, с което евентуално да бъдат ангажирани български военнослужещи. И Денков, и Тагарев бяха категорични. Не е поеман ангажимент и няма да бъде поет ангажимент български военни да бъдат изпратени в Украйна. По време на изслушването в зал се стигна до размяна на остри реплики между опозицията и властта, а днес за пореден ден критики към военният министър дойдоха от ГЕРБ СДС. Според лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, Тодор Тагарев не си е свършил работата. Първи с въпросите към властта започнаха от БСП и поискаха да разберат какви договорки са направили Денков и Тагарев в Киев и Париж и ще има ли български войници на фронта. Ако до сега обществеността и народа си е мълчал, прощавал е грешките на сглобката, то аз съм сигурна, че в този случай българският народ ще излезе и ще ви помете. С какъв мандат господин Тагарев участваше в тази среща? Има ли решение на Министерския съвет? Опозицията се опитва да взриви общественото мнение. Още преди много месеци казах, че докато съм министър-председател, никога няма да обсъждаме и няма да има решение за изпращане на български войници в Украйна. Ние си придържаме твърдо и категорично към националните позиции. Българската позиция, премиера го каза, аз го казах, ще го потретя в момента, е, че България няма намерение, не планира да обсъжда изпращането на български военнослужещи в Украйна. Последва атака от Възраждане и обвинение, че се работи срещу националния интерес. Премиерът контратакува. Всеки, който помага на Русия в този конфликт, всъщност работи срещу националния интерес на България. Включително и тези, които ходят на инструктаж в Москва. Чухме как хората, които редовно са на инструктаж в Американското посолство, същите тези хора твърдят, че тук има хора, които били на инструктаж. Значи има една много хубава приказка: не съди за другите по себе си. От партията на Слави Трифонов също излязоха с критики и поискаха да знаят, съгласен ли е министър-председателя да изпрати български военни в Украйна. Колкото пъти да зададете този въпрос, толкова пъти ще получите същия отговор. Не се опитвайте да пъхнете думи на други държавни ръководители, на суверенни държави в нашите уста. Единствената причина да го правите е да се опитате да оплашите хората. С вашите изявления вие създавате паника в обществото. По този начин обезкървявате българската армия с вашето плямпане. Много е хубаво, че остават само 4-5 дена и се махат. От Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС запазиха мълчание. И днес обаче критика към военния министър дойде от лидера на ГЕРБ. От всичко, което във вчерашния ден разбрахме, господин Тагарев не е свършил и една пета от работа, дори без да носи отговорност за това. Затова са тези парламентарни решения, които освобождават министъра от тежките решения да ги вземе еднолично. Ние сме помогнали във всичко. За новините на Нова, Михаела Карабельова. Всеки момент очакваме коментар по представения от ГЕРБ график от премиера Николай Денков. Той е на граничен пункт Капитан Андреево, където заедно с земеделския министър откриват Държавната лаборатория за изследване на пестициди. Там е и Димитър Иванов. Митко, добър ден, слушаме те. Добър ден от Капитан Андреево. В момента тече официалната церемония по откриването на Държавната лаборатория. Тук на Капитан Андреево ще станете свидетели на самата церемония по прерязването на лентата. Знаете, преди 2 години темата с контрола на влизащите в България от трети страни плодове и зеленчуци стана причина за трусове в държавата. До тогава, в продължение на около 10 години, тази дейност се извършваше от частна лаборатория тук на Капитан Андреево и държавата реши, че това повече не може да продължава така. 2 млн. лева струва изграждането на тази лаборатория.
лаборатория. След нейното откриване всички проби вече ще бъдат правени тук на място, което ще доведе до по-добър график за самите камиони, които в момента изчакват около 2 дни и половина. Пробите да бъдат занесени до лабораторията в София, да бъдат изследвани там и резултатите да се върнат. Очакванията са, че тук ще се изследват около 200 пестициди, а времето от 2 дни и половина ще се съкрати между 6 и 8 часа за камион. След малко очакваме премиера да коментира актуалните политически теми, след като се запознае с самата лаборатория тук. Информация на Димитър Иванов. Благодаря ти. Служителите на Европейската агенция Frontex по българската граница ще бъдат увеличени тройно и ще станат близо 500. Това потвърдиха изпълнителният директор на агенцията Ханс Лейтенс и министърът на вътрешните работи Калин Стоянов по време на работно посещение на границата. Цеца Алексова включваме сега с повече информация. Цеца, добър ден! Здравейте от Болярово. Току-що вътрешният министър и изпълнителният директор на Frontex пресигнаха тук в Болярово, където ще започне официална церемония за откриването на възстановеното гранично полицейско управление. То беше закрито през юни 2022 година с заповед на министъра на вътрешните работи Бойко Рашков. По-рано днес, по време на посещение на граничния пункт Капитан Андреево, стана ясно, че от 20 март Frontex ще увеличи служителите си тройно по българските граници и те ще станат над 500 при сега 150 униформени. Изявлението беше направено от изпълнителния директор на Frontex Ханс Лейтенс. Министър пък Калин Стоянов съобщи, че за миналата година има 5 регистрирани случая на насилие на гранични полицаи към мигранти. Всички униформени са били наказани, но към момента уволнени няма. Има много малко случаи констатирани от нас. От момента, в който ние сме поели ръководството на Министерството на вътрешните работи, ако не ме лъжи паметта, те са точно 5. Наказани са служителите административно. Спад с близо от около 70% на броя на гражданите, които се опитват нелегално да преминат българо-турската граница. Изпълнителният директор на Frontex изрази своята пълна подкрепа за нашото приемане в шенгенското пространство и по сухопътна граница. Трябва да спомена, че България е много важен партньор за нас. Без България не можем да пазим външните граници на Европейския съюз. Още от 20 март ще бъде увеличен броя на служителите на Frontex, които ще бъдат изпратени на границата. Приемането в Шенген е предимно политически въпрос. От моята позиция аз мога да работя, за да се уверя, че България охранява добре своите граници и съответно външните граници на Европейския съюз. По време на изслушванията на премиера и министъра на отбраната в парламента възникна скандал между представители на Възраждане и депутатът от Продължаваме промяната Демократична България Манол Пейков. От Възраждане обвиниха Пейков, че е дошъл в Народното събрание в нетрезво състояние, което нажежи атмосферата в пленарната зала. От своя страна той пък препоръча на депутатите от партията на Костадин Костадинов посещение при психолог. Приветствам това, че квесторите изведоха лицето Манол Пейков от залата, което лице беше във видимо нетрезво състояние. Не знам как го допускате тук и очаквате да взима отговорни решения за бъдещето на България, след като той очевидно е злоупотребил с определени субстанции. Има много несъвършенства. Пълничък съм, понякога съм рошав, кривоглед съм, но пиенето не е един от пороците ми. Събират ми се около 50 грама на година. Така че, моля ви, проверете си опорките още веднъж. Виждам, че съм трън в задните ви части. Парламентарната комисия Божанов изслушва днес Ивайла Бакалова и съпруга и Веселин Денков. Именно тя за първи път заговори за дейността на Мартин Божанов нотариуса като брокер на влияние в съдебната система. По думите на Бакалова, Божанов е поискал 100 000 лева, за да освободят съпруга й от ареста. Той беше задържан през 2020 година по обвинение в лихварство. Заплахи за убийство са получили кметовете на Сливен и Котел, общински съветници и публични личности.
Заканите са получени по електронна поща и към момента са над 10. Районната прокуратура в града е образувала досъдебно производство, като има данни авторът им да е родом от Сливен. Заплахите са били изпратени от различни молове в София и са сходни с тези изпратени към магистрати в столицата и Плевен. По разследването се работи с отдел киберсигурност в ГДБОП. Извършителят може да получи до 6 години лишаване от свобода, съобщиха от прокуратурата. Заканите са за убийство, съдържат множество цинизми, също така закани с телесни увреждания. От този род закани всичко е изпратено по имейл, като лицето използва различни псевдоними, периодично се сменя имейл адреса. Това въобще не е безобидно. В моя случай много интересното е, че всъщност, освен традиционните заплахи за убийство, за това знам къде живеете, от нецензурни думи, този човек заплаши и моя син, като го назова по име. Това категорично показва, че този човек познава града, познава хората в този град, следи за нашия живот, така че въобще не е безобидно. Продължава издирването на 17-годишната Ивана от Дупница. За 8-ми пореден ден в претърсването в района участват над 100 полицаи, жандармеристи, пожарникари, горски работници, планински спасители и доброволци. Беше образувано досъдебно производство по случая, съобщиха от прокуратурата в Кюстендил. То е за противозаконно лишаване от свобода на непълнолетно лице, т.е. отвличане. По делото активно се разпитват свидетели. Чака се информация от полицията и отдела за киберсигурност по регистрираната последните 2-3 дни активност в профила на момичето и подминената й снимка. Руският президент Владимир Путин произнася в момента годишното си обращение към двете камари на руския парламент, към Държавната дума и към Съвета на Федерацията. Това става само 2 седмици преди президентските избори, на които Путин вече си е осигурил победата и нов 6-годишен мандат. Речта си руският президент започна с две от обичайните през последните 2 години теми, а именно обвинения към Запада, че се опитва да унищожи Русия, и задоволство от единството на руския народ в подкрепата си за така наречената специална военна операция в Украина. Както и миналата година, обращението за състоянието на Съюза се излъчва на гигантски рекламни екрани по улиците на Москва. Киносалоните в 17 руски града също показват безплатно речта на Путин. Така нареченият Запад със своите колониални навици, с навика си да разпалва национални конфликти по света, не само се опитва да ограничи нашето развитие. Вместо от Русия, те се нуждаят от зависимо, избледняващо, умиращо пространство, където могат да правят каквото си искат. Те биха искали да направят с Русия същото, което направиха в много други региони по света, включително в Украина. Те искат да внесат раздор в нашия дом и да ни отслабят отвътре. Но грешиха. Днес това е абсолютно очевидно. Те срещнаха твърдата позиция и решителност на нашата многонационална нация. Съд в американския щат Илинойс забрани на Доналд Тръмп да участва в първичните избори на републиканската партия в този щат. Забраната е наложена заради предполагаемата роля на Тръмп в штурма на Капитолия на 6 януари 2021 година. Влизането в сила на решението обаче е отложено заради възможността на бившия президент да обжалва. Подобни решения бяха постановени по-рано в щатите Колорадо и Мейн. Изходът от тях вероятно ще бъде решен от Върховния съд на Съединените щати. Прощаваме се с актьора Славчо Пеев. Поклонението започна в 11 часа в сатиричния театър. Семейство, приятели, актьори и общественици се поклониха пред любимия на поколение артист. Славчо Пеев си отиде на 84 годишна възраст. Участвал е в емблематичните «Конникът», «Няма нищо по-хубаво от лошото време», «С деца на море» и «Мисия Лондон». Актьорската му кариера включва над 70 театрални и 100 телевизионни роли, както и участие в 23 филма. Един от най-ярките представители на това изключително поколение, което изгради не само сатиричния театър, изгради и киното, изгради и телевизията. Нито един от нас няма да има шанса да изиграе техните роли и да има техния път. Много го обичам, не знам какво да кажа, много съм развълнувана.
Аз съжалявам, че съм така разстроена, защото той винаги беше много усмихнат човек и винаги във всеки момент. И много, много ще ми липсва, защото той беше приятел на всички нас. Така се разделяме. Останете със спортната емисия и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.